Austria, fake creator no top 1 demon in Austria, mod fake kingdom in very five. Chance na vi. Chance que pô. Estão sendo vida verified, mano. Todos em bur. Isso é um best trago no David da Verify, vai no Watch com Gami. Não, se de Gami lixo. Né, só no grupo. Ти знаеш ли по някакво е това ниво? Не знаеш какво ще ни взявам ще трябва? Знам, ама не му знам много би. От... Верна... О, помня къде беше казал Верна, брат. Тук не му беше смешно. Да, да, гол. Last part. Минах най-терърс. Браво на момчета, абонирайте се за него и за мене. Да, Огенплей или цвет по цвет. Кажете на Влади, че той е един. Минах го опит 69. 69 опит в шитейте. Да, буквално. Влади е гаден, мазикам се, Влади е добро момче. Хайде, Яшко Зунак, на нова година! Яшко Зунак на нова година. Да дизлайкна бот или да го лайкна? Дизлайкни го, естествено. Готово, дизлайкна го, изи да му давам. Сега да сметнем набързо някакво порта. И после ще ми видиш сайта на лута така. Да, 453. Чай на моде си перевода. Плюс 400. Оп, 940 опита. Е, може другото да се сменя с облика. Не, кефи. Не, всъщност кефи, не?